Той е поет, сценарист и от известно време политик, заместник-председател е на Има такъв народ. Като казвам поет, текстовете на песните му са някои от наистина емблематичните песни на Слави и не само, и на Кукубент, и на доста други български изпълнители. А ти рай, нека ме боли, едно Ферари с цвят червен, Сватба, поне някой от тях изброявам. Това беше много отдавна. Много отдавна, да. Аз се зарових в миналото. Гостува Ивайло Вълчев. Ще водим този разговор на вие заради зрителите и уважението към тях. Но иначе дълбоко в душите си, ние ще сме бъдем ти. Добре, валидираме ли се? Нямам зелен сертификат. Виж, аз съм от тези хора, които изкараха COVID. Да. Имат антитела при всички изследвания, няма ги в регистрите и сега... От тези, за които Майя Манолова утре ще подава жалба от името на тях. Може подава ли жалба? Да, да. Точно така. Тя нарича дискриминационни зелените сертификати. Тоест, вие сте от дискриминираните в случая. Аз не бих оставил на друг да определя моята роля на дискриминираност или не. Знам само, че това, на което ние винаги сме държали през цялото време, е хората да имат информираната лична свобода да вземат. Чувствате ли се по някакъв начин в момента ограничен заради зелените сертификати? Първо, съм доволен, че не се е стигнало до там, не се е стигнало отвъд зеления сертификат. Никой не говори за задължителни вакцинации и така нататък. Но зеления сертификат, какъв е проблема за мен? Проблема е, че комуникацията, комуникацията между хората, които налагаха решенията, като почнеш още от правителството на Бойко Борисов и служебните сега, комуникацията между тези, които налагат решенията и тия, които трябва да ги понесат, беше в дух не на хора са участници, които трябва да са от един отбор и заедно да минат през нещо. Значи още може би някъде на втората, третата седмица на идването на коронавируса в България комуникацията се загуби и прерасна в овчаря говори на стадото, нарежда някакви неща. И оттам нататък първо, че хората загубиха доверие към всичко, което им се казва. И второ на ръка, че всички мерки започнаха да звучат така, все едно те се прилагат не за да донесат нещо добро, а за да бъдат наказани някакви хора. Ето вие като политическа формация, какво по-различно бихте направили? Няма да влизам в какво бихте, защото бихме направили, ако имахме лостовете да го направим в момента. По принцип, ние още в 46-то Народно събрание подготвихме и внесохме един проект за това вакцинацията да не бъде задължителна. По принцип сме за това хората да бъдат максимално информирани и да имат личната свобода сами да вземат своето решение. И по принцип, каквото и да се прави, направено на бързо от днес за утре, то няма как да срещне добър прием сред хората. Преди десетина дни казахте нещо, което запомних и искам да започнем оттам. Да спечелиш и да управляваш са две различни неща. Не трябва ли да вървят ръка за ръка? Значи, да спечелиш, това зависи от усилията, които си положил да убедиш хората, които гласуват и от усилията, които те са положили, за да те изпратят там. Това означава да влезеш в Народното събрание. Да влезеш в управлението на страната се оказа нещо съвсем различно. Там, колко различно е? Изключително различно. Защото там вече се сблъскваш с една изградена, самоподдържаща се, самовъзпроизвеждаща се система, която дори на пръв поглед да изглежда ожулена, обелена и разклатена, всъщност ти виждаш, че тя е толкова дълбоко вкопана, че се съпротивлява на всякакъв опит някакво външно тяло да Вие бяхте външното тяло, което влезе и имаше своето място там. Защо не успяхте да промените системата отвътре? След като вече бяхте минали не просто първото ниво, вие бяхте първи. Една уважавана от мен политоложка каза, че след края на това Народно събрание, голямата борба ще бъде борбата за интерпретацията на събитията. Така, да. Добре. Интерпретацията на събитията, аз се радвам, че тя малко или много, колкото и да е различна от страните на партиите, които искаха да донесат разликата и промяната, в крайна сметка се свежда до едно и то е, че следващия път, дано той да бъде скоро, диалога трябва да бъде по-искрен, по-дълбок, да се изоставят монологичните форми на изява, които толкова много виждахме и чувахме. По-искрен от тях или по-искрени от вас? Ами, едните трябва да бъдат по-искрени, да казват това, което мислят и да мислят това, което казват,
Другите трябва да бъдат, поглеждам към себе си, може би по-смирени в желанието си всичко да се случи бързо и веднага. Нещо, което и Слави Трифонов каза, че смирение е ключовата дума, която ще свети така над нас преди дни следващи разговори. И компромис. Като компромис не означава, че се отказваме от идеите си, от целите си, че ще търсим доста повече общи пътища с тези, които... Трябваше ли тогава да минете през това? От първи сега социологията ви подрежда на четвърто място. Трябваше ли да стигнете до този... Зависи коя социология гледаш. Първо, ние първо не гледаме социологията. Да, политическите гости днес в предаването, нито едни не се доверяват на социологията. Социологията казва едно нещо. Но имате ли самокритиката, че сте паднали като позиция в очите на избирателите? Имаме знанието, че влизането в политиката, в реалната политика, това е като да изкараш една чисто нова кола вън пред магазина и тя вече струва с... Тя веднага струва по-евтино. Влизането в политиката, оказвам, че там веднага сваля електоралната ти цена. Първо. Второ. Със сигурност има хора, които са се разочаровали от нашето поведение. Това са били хора, които са очаквали, че ние ще играем наравно с другите по начина, по който досега всички са виждали да се играе тази игра. Ако ние сме ги разочаровали с това, поемаме това усещане на тяхната неудовлетвореност, но от друга страна казваме, че ние ще продължим да бъдем същите. Така че тук само може да кажем, че предварително се радваме и благодарим на всички тези, които остават с нас точно заради това, което сме. И ние... са готови да карат колата, въпреки че ние... с една идея вече не е нова. Тя колата няма как да бъде нова. Новата кола сега ще видим там колко ще кара и докъде ще стигне. Като казахме за новата кола, с тях имате малко мазохистични отношения. Като смисъл имате продължаваме предвид? Промяната, имам предвид. Да, имате предвид като мазохистично отношение. Имам предвид, че те са ваш бъдещ партньор, евентуално. Те са смирението и компромиса, който предполагам, че вие ще трябва да направите в определен момент. От една страна, а от друга страна, вие бяхте хората, които извадиха тази история с канадското гражданство на Кирил Петков. Затова наричам мазохистични отношения. Ние сме умни хора и никога няма да пренесем факта, че някой някъде евентуално е в нарушение, дали го е искал или не, дали го е знал или не, това вече има кой да каже и той самия трябва да каже. Никога няма да пренасеме усещането си от това какво е направил или не е направил един човек върху цялата група хора, които той представлява. Но има така образно казахте, казано, дигнахте топката на ГЕРБ да атакуват в съда. Вижте. Ако има някъде нещо, което не е правилно, аз не мисля, че да го посочиш е грешка и обида за този. В крайна сметка за тези месеци ние също понесохме доста критики за неща, които други смятаха за неправилни, но никой не ги попита защо го правите. Само трябва да кажа, че в крайна сметка ние бяхме тези, които също са за това хора с двойно гражданство да могат да бъдат в парламента и да стават министри. Ние самите имаме наши членове, наши експерти, които работят в чужбина. Те са с двойно гражданство. Перфектни хора, чието имена тежат адски много. И вие имате и много избиратели, които са всъщност хора, които български така, граждани. Не, това е нещо, което би мотивирало хора да се връщат да работят извън за България. България. Но в момента, в който имаш един закон и той е такъв какъвто е, той трябва да бъде спазван. Защо нямате TikTok? Майя Манолова, ето. С един подскок от блондинка. Защо нямаме партиен TikTok? Или аз защо нямам собствен? Аз нямам дори Facebook, между другото. Да, може. Държа на пряката комуникация. От тази школа. Старата школа. Старата школа, която държи да си говори с хората очи в очи, която вярва повече на това, което усещаш, приказвайки си с хората. Знаеш, знаете ли, трудно ми е малко. Цялата ни кампания е изградена на това нещо. Тя как върви в момента? Кампанията ни върви с срещи там, където понеже събитията на закрито са трудни, ограничени, правим това, което сме правили от половин година насам. Намираме се сред хората, говорим си с тях, чуваме всичко, което имат да ни кажат. Както може да се сетите, то не винаги е пълно само с комплименти и с радост. И слушваме абсолютно всички мнения. И мислите върху нещата, които ви се казват. Казваме това, което ние смятаме да правим и което смятаме за правилно и си говорим. За поетите и политиката искам да питам. Още един поет
безспорен за мен, влиза в политическата битка. Това е Христо Петров, Ицо Хазарта. И вие сте поет. Какво бихте му казали за това, че влиза в политическата надпревара? Искам да му кажа, че поетите са до вратата на Народното събрание. Защото в крайна сметка аз съм тук в момента не за това, че пиша думички. Защото аз пиша думички от 30 години, но до сега никой не ме е канил в неделно предаване да си говорим за думички и за поезия. Поезията свършва на вратата на Народното събрание. Приликата между поезията и политиката е само тази, че на двете места работи с думи. Обаче в поезията думичките свършват в момента, в който създадеш някаква емоция. Това е мисълта. И оттам нататък вече отговорността за това как се чувства този, който е чул тези думи, си чисто негова. В политиката от думите ти не последват ли действия? Това са празни думи. Той пише и пее, искам да ида в парламента, иди, никога няма да имаш хемороиди. Вие пишете и айде, накажи ме, нека ме боли. Сега тия текстове могат ли да звучат и като послание към електората? Разбирам метафората, но в момента не е наистина... Малко е трудно. Не е време за метафори, наистина. Първо, второ, не е ли? Не е време за метафори. В момента е време за пряк разговор очи в очи. Иначе аз отдавна, от много-много години насам съм имал желание да направя нещо хубаво заедно с господин Петров и с Хазарта. Силно се надявам, че това ще може да се осъществи на една друга плоскост в Това би било любопитно, да. Т.е. да бъде на полето на политиката. Така в крайна сметка ние сме там не за да пишем и да четем думички, песни. Слава Богу, мисля, че никой от нас няма да престане да бъде това, което е. Но в случая ние там не сме с тази цел. Ние там сме не за да създаваме емоции, а за да направим така, че нашите думи, които сме казали, да почнат да работят. Как бихте продължили изречението към днешна дата за крадец не ставаш сина ти си будала? От днешна дата вие ме връщате постоянно към песните. Думички, към песни. От днешна дата бих казал, че трябва да изчакаме съдебното решение. Добре. Да, аз по-елементарно си го представих. Щом сърцето ти е взела политиката, примерно. Не знам. Хората, които са със сърце взето от политиката, мисля, че не са най-полезните. Защото ако ти загубиш връзката с това, което те е накарало да бъдеш там и станеш политик в смисъл на чиновник, на такъв, който за когото хората са статистика, цифрички, загубен си. В момента, в който ти спреш да си говориш, в момента, в който почне да те страх да ходиш по улицата и не искаш да се разходиш, защото просто не искаш някой да те спре да ти каже нещо, ти си дотам. Така че разликата между поета, между автора на текстове и човека, който е вътре там, може би е само в общата им черта, може би само в това, че човека вътре в Народното събрание, за добро или за лошо, продължава да бъде изключително емоционален. Да. И заради това да смята, че всичко, което се каже и се направи, тежи изключително много и за това трябва да се внимава и не могат да се ръсят празни приказки и да се лъже. Пак метафорично вървим към финала на разговора. Жива рана ли ще са тези избори? Не мисля. Не? Не, няма да са жива рана. В крайна сметка, това, че раните ги имаме, означава, че организма ни е жив и раната не зараства само ако са те убили. На финала ще мина да ти, защото срещнах нещо много любопитно, което аз не знаех. Баща ти е бил много добър текстописец. Той продължава да бъде. Да. Телефон на любов, огън от любов, емблематични песни. Какво ти каза за влизането в политиката? Ако попиташ него, той ще ти отговори много кратко и ще каже не разговаряме на тази тема. Добре, хубав отговор, май. С него, слава Богу, имаме много други неща, за които да говорим. А за политиката, там в момента е по-добре хората да говорят за нашата политика, за да видим ние самите, нали, не да намерим оценка от близките си хора или да се гледаме едни други в очите и да си викаме, да бе, добре се справяме или тук малко. Най-хубаво е да чуеш това, което мислят хората, защото в крайна сметка ти не го правиш за себе си. Ако си там, за да правиш нещо за себе си или за някой конкретен друг, не ти е мястото там. Пожелавам го наистина. Благодаря за това гостуване. Вие останете с нас. Вижте с кого ще ви срещнем след малко.